Ето, че сме готови, екипирани, загрели и инструктирани. Време е да започнем резидбата. Как да започнем, когато сме на място? Първата стъпка е да изберем чеп. Това е мястото, от което ще поникне филиза, който ще даде грозде до година. Намираме очите, които ще се превърнат в пъпки. Избираме око по посока на соковия поток под филиза и възможно най-близо до стъблото. Това око ще се превърне в пъпка. Напролет от пъпката ще поникне твърда клонка. Непрестанният поток на сока ще осигури дълголетие на растението. След като сме направили своя избор, вече можем да режем. Както винаги, не бива да режем твърде близо до стъблото. Вместо това, режем по-далеч, за да оставим място за заздравяване. Стремим се да не подбираме пъпки, които може да пораснат в грешната посока. Към центъра на лозата или към пътя на циркулация. После трябва да изберем плодната пръчка или пръчки. Тази година те ще дадат грозде. Възможностите са много. Избягвайте твърде дебели пръчки, защото може да се скършат при прегъване и закачане на целта. Но също избягвайте твърде тънки и слаби пръчки. След като изберете плодните пръчки, всички други трябва да се отрежат. Никога не режете близко 2-годишна дървесина. На едногодишната дървесина, плодната пръчка не оставяме съхнеш конус. Почистваме я. Така напролет няма да се развият твърде много пъпки. Накратко, по време на резидба, избираме чеп или чепове, които ще подпират новата плодна пръчка. Избираме пръчките, които са дали плод тази година и подрязваме всички останали, като внимателно следим за броя очи, които да запазим.